Здравейте, приятели! Ето това според мен е чернодробна гъба, наричана още волски език. Ето как е тук отдолу. Много е интересна. Лично аз не намирам много от нея. Тя расте на стари или случай, нали, дървесна гъба, на пънове, в широколисни гори. Според различни източници тя се води ядлива гъба, защото аз не съм я опитвал. Като цяло нямам толкова голямо наблюдение, но според мен това е тя, чернодробна гъба. Намираме я на 5 септември 2022 година в една дъбва гора, като надморската височина тук е 450 метра. Целта ми е да ви покажа ето въжди пъти отдолу как е. Надявам се правилно да съм я определил. Дайте палец нагоре, ако по някакъв начин този кратък видеоклип ви харесва, целта ми е просто да ви покажа, да видите какви гъби може да намерите в нашата прекрасна страна, в природата на България. Може да разгледате в канала ми и други видеоклипове за гъби. Тази няма да я, нали, да я късам, тъй като няма да я взема. В момента съм за други гъби. Може да разгледате другите видеоклипове долу в канала. Ако искате да се абонирате, би било хубаво. Чао, чао!